Чакай малко, Веско. Чакай малко, Веско. Чакай малко, Веско. Да. Нина. В момента съм на живо. Говоря с тук от Нова. С Нова ти говоря, Нова телевизор. С Нова ти говоря, Нова телевизор. Позволявате ли на бащата да се вижда с децата? Не. Вярно, не съм сменял. Да, лежах, защото да не ми тормозите постоянно. Русица, биеше ли ви? Да, би ме. Мога да ви докажа и с пръчкат, даже ми посягаше. Вярно е. Вие ли сте я звали? Аз не. Но пък Сергей се оплака, че е бит от вас. Да, аз мога да го бия, да, защото някой... Признавате ли? Признавам си. Колко време живяхте двамата заедно? 7. Живях с тях. 7 какво? 7 часа, 7 минути, 7 дни, 7 месеца, 7 години, 7 какво? 7 часа, 7 минути, 7 дни, 7 месеца, 7 години, 7 какво? 7 години сте живели заедно. Веско. Веско момента е на работа. На работа ти казах! Няма да стане. Ако искате, елате ми убит! Моля ви,